Тази година, драги зрители, близкото до Варна селище Аксаково празнува 15 години от обявяването си за град. Това става на 27 май 2004 година, когато с решение на правителството се сменя статута на населеното място, което носи името на руския публицист Иван Аксаков. Как селото е станало град, за да стигне до най-голямата по територия и бързо развиваща се община в област Варна? За това ще разговаряме в следващите минути с кмета Атанас Стоилов, който е вече в нашето студио. Добро утро, господин Стоилов. Аксаково празнува 15 години, казахме, от признаването си за български град под знака на преобразяването и модернизирането. Как се промени селището за този 15 годишен период, откакто Аксаково е град? Първо искам да кажа, че община Аксаково е една наистина от големите общини, не само във Варненска област, но и в България. И беше съвсем нормално главното селище, което е на общината, самото Аксаково, да бъде преобразено от село в град. Защото крайна сметка, в годините вече виждаме някои от общините празнуват по 50 години Дългопол, Бяла, Вълчи дол. Явно е пропуснат тогава момента, когато са преобразували населените места. Самия град отговаряше на всички изисквания. Желанието на хората беше такъв. Страшно много хора, всички знаят, предпочитат Аксаково вече като населено место за отглеждане на децата си. Така че ние предприехме тази стъпка преди 15 години, защото това беше искането на хората. Това беше желанието. И мисля, че това беше наистина един много силен ход, тъй като преди това имаше притеснение в самите хора, че преобразуването от едно населено место на село в град най-вече се вдигат данъците. Това абсолютно не е верно, защото в крайна сметка преобразяването е един административен акт, в който има няколко плюса за населеното место, а също така и самочувствието на гражданите и на хората, които живеят в населеното место, смятам, че се тига доста повече. И по този начин ние подходихме конструктивно, за да можем фактически да дадем един начален старт на развитието на самата община. И виждаме, че последните 15 години община Аксаково, самия град Аксаково, наистина става най-бързо развиваща се територия във Варненска област. Тук при нас са разположени няколко бизнес зони, които в момента съществуват. Едната е в град Аксаково, другата е териториите около село Слънчево, териториите около селата Въглен, Яребична, около село Кичево. Това са все населени места около Изворско, където са няколко от големите фирми също разположени. Се оказва, че територията, която е в посока пристанище Варна Запад, лечищен комплекс, автомагистралата, фериботния комплекс и магистралата, която свързва Варна с София, се оказва, че това е единственото място във Варненска област, където в бъдеще се развива най-вече бизнес зоните. И това е една наистина много добра локация, която ние ще използваме в бъдеще, за да можем наистина да станем конкурентно способни в бизнеса в цяла България. Да. Казахте за бизнес зоните. Колко чужди и родни фирми в момента развиват дейност в Аксаково и продължава ли, така да кажем, да бъде висок инвестиционен интерес към общината? Интересът реално към общината е много висок. В момента, освен бизнес интереса, общината е много интересна и за живеене. Ние виждаме, че освен Аксаково, града, общината се състои от още 22 населени места, които са много добре разположени в близост до големия град Варна, до близост до курортните комплекси Свети Константин и Елена, Златни пясъци, Албена. И това дава възможност на хората, които са купуват терени в тези по-малки населени места, просто се изграждат жилища и се фактически вече вървим към наистина настигаме западноевропейците по начин на живот, защото в крайна сметка спокойствието, чистия въздух, който е в тези населени места, е много по-различен от това, което е в центъра на града. Същевременно пък проблемите, които възникват са с инфраструктурата, пътищата, които в момента са в доста лошо състояние, но пък като цяло бизнеса, който също има интерес, е най-вече разположен в териториите, които са с по-добра инфраструктура. Затова споменах преди малко, примерно едно Изворско, което е част от пътя между Варна и Добрич, където инфраструктура е добра, също е предпочитано място. В момента имаме 3 или 4 фирми, които инвестират в тази част. Пътя за Кичево също, който е, знаете, между Каменар, Кичево и Виница, също е интересна територия, която е с добра инфраструктура, но най-вече интересът е към тази част на общината, където е разположен
на автомагистралата, близостта до летищния комплекс, близостта до фериботния комплекс, както преди малко споменах. Това са населените места Аксаково, Игнатиево и Слънчево. И ние от няколко години заедно с вас също така благодаря на телевизията, защото тя е един от партньорите, с които работим, за да отворим магистрала Хемус до град Игнатиево. Тъй като във времето това вече всеки го разбра. Благодарен съм също на областния управител, на кмета на Варна, че в крайна сметка това наистина е територията, която се обособява като най-желаната за бизнес в Варненска област и отварянето на магистралата до град Игнатиево, където вече е изработен работния проект, съгласуване с инстанциите и реално би трябвало да стартира в началото на следващата година. Се надявам след една година да бъдем реализирали този проект, който мисля, че ще даде огромен тласък на бизнеса в нашия регион. Нека да кажем колко души живеят в момента в самия град и в останалите населени места от общината и каза какво най-често се обръщат към вас хората. В самия град Аксаково, както и в цялата община, има един проблем. Много голяма част от хората, повече от една трета, не са регистрирани по постоянен адрес в самия град. Оттам се получава една картина, която е нереална. На този етап в Аксаково живеят повече от 15 000 човека, а по-малко от 10 000 са реализирани с основен адрес в град Аксако, с постоянен адрес. По същия начин е и цялата община. Може би в момента ние сме една от средно големите вече общини в България, защото поред нашите изчисления над 40 000 човека живеят в общината, а същевременно това, което е регистриран по постоянен адрес е около 22, което пак е, нали, за нас голям плюс, защото в крайна сметка наистина ние сме една от малкото общини, която се развива и която постоянно увеличава населението си и то с хора, които предпочитат да живеят в тези населени места, най-вече млади хора, нали? Хора, които са успели, хора, които имат желание да променят статута си на живот и по този начин мисля, че стандарта, пък и интелекта на хората наистина е на много високо ниво, което мене ме радва като кмет, защото ние сме създали условия да привличаме най-вече млади хора, пък и хора, които имат възможности. Спорно, преди дни беше официално открит и новия корпус на детска градина Детство мое в град Аксаково. Да кажем как стартира новата учебна година за най-малките жители на общината. И имате ли проблем с недостиг на местата в детските ясли, детските градини, какъвто проблем съществува и в град Варна, въпреки че така в последните години така раждаемостта намалява доста, все по-малко родени има? Отварянето на корпуса също е една от нашите стратегически цели в годините. Аз съм благодарен на Общинския съвет, че последните три години те, при гласуването на бюджетите на общината, заделяха винаги средства, за да довършим този корпус. Това беше една част от програмата за развитие на училищата и детските градини в община Аксаково, която ние бяхме направили, тъй като ние бяхме първата община, една от първите 10 общини, които спечелиха средства за цялостно модернизиране и енергийно ефективно саниране на всички училища и детски градини в България. А тези детски градини, които бяха в Аксаково, просто се нуждаеха от допълнително разширение за това, което преди малко казахме. Нали? Градът става наистина предпочитано място за живеене. Много млади хора се заселват и това означаваше, че ние трябваше да подходим конструктивно, за да можем да решим този проблем. Този проблем беше решен с изграждането на два нови корпуса към съществуващи детски градини, детската градина Дружба и Детство мое. И преди няколко дена ние открихме този корпус в детска градина Детство мое, което е крайен етап за завършването на цялостното изграждане на детската градина, която според всички, а и според началника на регионалната инспекция госпожа Генова, е може би една от най-красивите детски градини в България. Да. Да кажем сега няколко думи за една друга от новите придобивки за гражданите и гостите на града. Пълното покритие с видеонаблюдение и безплатен интернет. Повиши ли се по този начин спокойствието и сигурността в града? Тук така искам да споделя пред вас също със задоволство, че във времето ние, освен екип, който създадахме за работа по инфраструктурните проекти, ние сме създали втори екип, който работи по така наречените меки мерки, нали, и възможности, които дават европейските фондове за привличане на средства в общините. С проект, който ние кандидатствахме, бяха спечелени средства директно към Европейската комисия за изграждане на така наречената Wi-Fi свободна зона.
По този начин ние се умяхме в по-вече най-важни централните части, в детските градини, на детските площадки, да, на спортните площадки, там където се събират повече хора, да бъде изградена тази зона. А с собствени средства, пак с решение на Общинския съвет, бяха заделени средства за започване изграждането на цялостна система за видеонаблюдение в града, като на този етап са поставени 23 камери, които също обхващат най-вече входовете на града, там където има задръстване и проблемни точки. И проблема, който съществува, както виждате и в самия град Варна, той по същия начин съществува и в по-малките населени места, и в Аксаково. Независимо, че общините се стремят да направят нещо добро, хората го виждат, но има и много хора, които не го отчитат това като дареност, и след това, виждате, постоянно имаме проблем с счупени части, да, с счупени пейки, счупени детски площадки, развалени неща, които струват много средства. И по един начин, нали, за мен това беше малко така спорен въпрос, защото пък в един момент, поставяйки камери, ти може да се каже, че ограничаваш личното пространство на хората. Не всички искат да имат, да са постоянно под наблюдение, но в крайна сметка, когато ние направихме едно проучване, се оказа, че повече от 80% от хората предпочитат да имат такива видеокамери и по този начин да има някаква по-голяма сигурност, както и за децата, за самите хора, а по същия начин това е една част да се избегнат, нали, съгласувам с полицията, да се избегне този вандализъм, който съществува. Превантивна мярка, която обаче води ли до резултат? Тоест, намалели ли са вандалските прояви вследствие на... След като заработиха, вече става месец, нали, ние имаме директна връзка най-вече в полицията и същевременно втори монитор има изграден в общината. Не знам дали това ги е стреснало някои от малките хора, които го правят това нещо, но този месец ние нямаме такива вандалски прояви, които да съществуваха последните две години, което наистина беше доста трудно изнервещо, защото в крайна сметка средствата, които влагаш в ремонта на едно съоръжение, детска площадка, спортна площадка, ако сме смятали, излиза, че с тези средства може да се изгради още една-две такива детски площадки на най-високо ниво в града. Да. Добре, това наистина хората да го осъзнаят и призоваваме, и аз винаги съм го правил тук през студиото, гражданите да бъдат съвестни наистина и да уважават това, което е направено. През 2019 година град Аксаково получи и приз за благосъстояние в национална класация на българските общини. Това е така още едно признание за вашата работа. Ами, аз мисля, че наистина, когато се работи, когато се постигат резултати, хората го виждат. Независимо, че изискванията, когато са дигната летвата, както се казва, стават все по-високи и по-високи, но в крайна сметка, когато се сравнява след това вече с и такива независими организации, както бяха медиите, които и неправителствени организации, които правяха класации, ти се вижда наистина, че сравнявайки помежду общините, има разлика. Все пак ние сме общини и Аксаково е близо до големата община Варна. При нас е летишният комплекс, при нас зоните за бизнес, както приказахме, същевременно наистина условията за живот са доста по-добри, но в крайна сметка това пък още повече нас задължава. В тази връзка ние направихме една наистина много силна програма за влагане на средства в по-малките населени места, тъй като там изоставахме във времето. Започна и в момента са изградени чисто нови пътни отсечки, входящи към селата Яребиш на Въглен. След празниците предстои началото на така чакания ремонт на село Климентово пътя. Правят се ремонти на централните площади на село Кичево. Изгражда се пълен ремонт на централната сграда, която е кметството в Кичево. В Кумано, читалища в селата Слънчево, в Изворско, в Ботево, в Водица, в Любен Каравело се ремонтират. Така че ние се стремим наистина да направим така, че да създадем условия за живот на хората, които ще живеят постоянно в по-малки населени места. Да. Какво можем да кажем за социалната ви политика? Социалната политика също е силна на общината. Тя е изградена в годините, не е така случайно в един момент само за тази последните няколко години направена. Ние се умяхме да запазим това, което имаше като дареност общината. Нали? Тъй като основата, на която аз самия като кмет тръгнах, беше доста висока, тъй като преди това имало доста силни и добри кметови самата община Аксаково. Нали, запазихме ученическото столово хранене,
Запази се домашния социален патронаж. Възстановена беше млечната кухня също за децата, нали, за да не се разкарват родителите до града или пък частни фирми да зареждат. Нали, това бяха едни добри неща, които имаше като даряност. Една от малкото общини, която финансира постоянно и постоянно повдига нивото на обслужване в медицинския център. Нали, смеем да кажем, че близостта до Варна е много също плюс, същевременно и минус в много части, тъй като конкуренцията е много голяма. За да съществуват примерно един магазин, един ресторант, някакво барче, медицински център, каквото и да е, то трябва да бъде на нивото на големия град и на нивото, което хората изискват, тъй като вече конкурентния принцип и бизнеса го изисква. Така че, нали, в тази част се умяхме да запазим това, което е дарено. Същевременно, преди малко ви казах, че екипа, който работи по така наречените меки мерки, с няколко проекта, които директно към или Министерство на труда и социалната политика, същевременно възможности, които дава Министерство на икономиката, директно към Европейската комисия на Европейската комисия в Брюксел, нали, се умяхме да направим няколко проекта, които са свързани също с подобряване социалния статус на жителите в общината. Беше изграден така наречения център за обществена подкрепа. Нали, едно много добро начинание, тъй като хора с проблеми, които имат двигателни, нали, говорими проблеми, да, нали, получават помощ по този проект, нали, където са назначени хора. Същевременно се работи по няколко проекта за спорт, нали, Еразъм Плюс по програмите с възрастни хора. Няколко проекта имаме с по социалната сфера с побратимените общини, тъй като в годините ние се умяхме също да създадем една мрежа от партньори от европейски общини. В момента се партнираме с община от Португалия, която е водеща, и същевременно пък ние имаме спечелен проект с още три общини от Испания, от Италия, от Словения и от България. Така че има мерки, които са постоянни, има и същевременно спечелени проекти, които са за порядъка на една-две години, каквито са и социалните асистенти, подпомагане на семейства, където има нужда, нали, хора, които са възрастни. Така че в тази област също се стремим, но социалната сфера е доста широко понятие. И мисля, че тук самите ние мислим, че изоставаме. Мисля, е необходимо повече средства, повече възможности да се залагат. Това, което Общинския съвет взема като решение в последните години, нали, намалени карти за транспорта, за учениците, за студентите, това, което виждаме като политика и в самия град Варна, нали, където е необходимо. И когато се намалят картите на студентите и учениците във Варна, също се изисква и от нас като община, тъй като сме абсолютно вързани. Нали? Така че също е това е свързано с бюджет на общините и е доста трудно някой път като община от нашия характер да се мери по социални дарености с община Варна, но това е реалността. Казахте трудно. Трудно ли се управлява най-голямата по територия община в областта? Еми, по принцип, когато се създаде добър екип, когато долу горе знаем проблемите, когато имаш някакъв опит натрупан в годините, нали, като всяка една професия е лесно. Нали, но винаги все пак трябва да се знае, че примерно в 23 населени места, всяка сутрин, само като започнете с проблем с водоподаването или с тока, да, които независимо, че не са в ресора на кмета на общината, но хората мислят, че когато има проблем с водата или с тока, трябва кмета да оправи проблема. Нали, само оттам тръгнете, че ние имаме всеки ден поне един час, час и половина, само да видим какво е състоянието в общината, както сега беше лято, пък пожароопасната обстановка, която беше. Да, няколко проблем. Такива проблема имаше, нали, имаше групи създадени за реагиране на хората, на които благодаря, тъй като наистина в някои случаи с пожарната, която абсолютно непрофесионализъм прояви, нали, бяха моментално овладяни пожарите. Така че това са текущи въпроси, които изискват доста време. Но пък същевременно това, което и преди малко казахме, нали, реалността, че общината има потенциал, нали, има бъдеще, има дарена посока, която върви, мене ме прави оптимист за това, че наистина ще става все по-добре и по-добре във всички населени места в нашата община. Аз ви го пожелавам, инженер Стоилов. Благодаря ви изключително много за този разговор и за това гостуване. И аз ви благодаря. За важните неща, които казахте.
Желая ви успех. Благодаря и на вас.